Здравейте на всички, аз съм Читъра и сега ще създаваме нов свят на Майнкрафт. Очаквахте минали епизод. Моля да чуят някакви звуци. Това са от хола. И в този епизод ще направим, не знам, първо го използвам света. Може да чувате малко някакви звуци, пак казвам. В първоначално вече съм решил, че ще живеем в една дупка. Имам залага в клипите го кажа, защото не мога да си го оправя. Ще свикнам се излезе с лак и аз с лак. Така, един мой приятел ми каза едно нещо, една къщичка. Подай той на iPhone. Окей. Ако намерим диаманти, ще съм много доволен в кадър. Окей. Абе, я лягай да спиш. Ма като ти казвам да лягай да спиш, ще лягаш. Задължена си, ти си мой слуга. Няма никога да живееш. Ще умреш в ада. Так, и за теб. И ти така ще станеш. И с теб така ще направя. После ще те обеся на едно бесило и ще се молиш да те пусна. Можем някой ден да играем в един сървър с Хикса. Кой ли знае? Искам да се мисля за някаква минутка. Така малко спрях далече от минутите. Оттам подимам къде се крие и там в мините, ако ви кажа, че ще да развивам най-добре. Не било, още направим бутушки. Колко имаме? Дайте да направим малко кравички. Да си направим малко кожа на патрона. Тук малко. Окей. Още две. Колко ми даде общо? Може да направя един честплейт. Защото нямам колко пра кожата, нямам. Колко? Да, 12 месеца. Дай да взема да се намеря по-бързо една минута от добитък на кол, защото ще ми трябва подстояността. Майко, колко цветенца. Но е приятно да живее. Ама аз не съм по тези. Аз съм по мините, аз съм Миора. Аз съм обичам да скопирам някой геймър за Макс.
на другото, като намеря мина. После ли ви обещам да го увелича, защото намеря мина. Първо имам откъде да добивам кол. И... Ама тук е гадно. Меча ми за изкапване. 13 меса и колко кожа бъдат. Трябва ми много бъдат. Окей. И там поне ще имам откъде да си взимам. А, това мина ли да? Ето. Молетите. Имам ли някакво повече? Не. Ето като не ще живея. Ама тук като гледам изобщо няма кол. Гадост. Има. Има кол. Окей. Добре, ще имаме месо. Печем месо. Да си изпечем месце. Това съм за малко кош, защото ми трябва ужасно много да изпекат тези 12. Това според мен е доста много проявявам желание да снимам, ама в миналия малебат направих един епизод и се отказах. Това е драми. Драми камък. Какво се направим от 7? Хайдем чрез плети. Как не останаха? Цари. Не, си направя малко второ, човек. Много комнат. После ще хода за още. Само може си.
Окей. Окей. О, ето излезна. Къде нещо си се погреба. Това смятам да е за този епизод. Ако искате, абонирайте се. Гледайте клипите ми. Каквото искате, правете. Абонирайте се, ако обичате. Абонирайте се, гледайте клипите, харесвайте видеото, пишете коментари. И чао, чао.